Здравейте отново! Представям ви Маймунчо. За един ден той изяда 1 кг банани. Колко ли са 1 кг банани? А ако ги изяде едно дете, дали няма да го заболи коремчето? Но да оставим това. На Маймунчо му дошли на гости 4 негови братовчеди. Да, 5 е по-весело. За колко дена Маймунчо и братовчедите му ще изядат 20 кг банани, ако братовчедите също ядат по 1 кг на ден? Да помислим. Тези 20 кг трябва да ги изядат 5 маймунки, а не само Маймунчо. Нека видим колко банани трябва да изяде всяка от тях. Затова 20 ще разделим на 5. Получаваме 4 кг. Тоест Маймунчо и всеки един от братовчедите трябва да изядат по 4 кг. 4 кг за една маймунка. Знаем, че за един ден една маймунка изяжда само 1 кг банани, а трябва да изяде 4. За колко дни ще успее да ги изяде? Ами, да разделим 4 на 1, защото за един ден маймунката изяжда 1 кг. Получаваме 4 дни. Излиза, че на Маймунчо и братовчедите му ще им трябват 4 дни, за да изядат 20 кг банани. Да. А какво ще кажем за детето? То дали ще може да изяде 4 кг банани за 4 дни? Дали да опита? Май по-добре не. Нека да оставим тази работа на Маймунчо и неговите братовчеди. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Така няма да пропускате следващите ми видеа. До нови срещи!